Стой! Почакай. Имам много важен въпрос за теб. Ти използваш ли термозащитен продукт за косата си? Да, точно ти. Използваш ли? Ако не използваш, то това видео е за теб. Така че изгледай до края. Накратко, ето какви са щетите, ако не използваш термозащита. Да, правилно видя. Буквално това всичкото ще сполети косата ти, ако не използваш. От месец ползвам една термозащита и нямам търпение да я споделя с вас. Тази термозащита я изпробвах и наистина е доказано, че работи. Казвам ви. И дори си направих експеримент с нея. Взех един касов бон, напръсках, изчаках да поизсъхне, минах с една преса. Резултата ме шокира от всякъде. Сега искам и на вас да ви я покажа, но преди това трябва да си измия косата, защото е в доста окаяно състояние. И тъй като ще я мия, е идеалният момент да тестваме термозащитата. Отивам, взимам си един бърз душ и се връщам. Ето ме и мен, вече с измита коса. И сега нека да ви разкажа малко повече за продукта. Ето го и термозащитният спрей. Той е на Calianto Professional. Много съм доволна от този спрей, наистина. Доста мнения гледах за този продукт. Много неща четах и ме привлече това, че има страшно много ползи. Именно една от тях е, че хидратира. Помага срещу омазняването на косата, т.е. не натежава по никакъв начин. Другото важно нещо е, че също така има и свойствата да предпазва от слънцето, което за лятото е страхотно. Видяхте как нанасям продукта. Така че определено ви препоръчвам наистина с две ръце този продукт. Казвам ви от опит, горяла съм си косата много и с преси, и с сешуари. Просто термозащита задължително нещо, ако искате все пак да имате коса. Формулата също е много приятна. Ето по този начин, след като нанесете спрея, трябва да си разрешите косата, за да се разпредели равномерно навсякъде. Аз си го пръскам доста и в краищата, защото, каквото и да си говорим, краищата най-много страдат от накъсване и сухота. Другото нещо, което много ме грабна към продукта, е това, че е натурален и е предназначен за професионална употреба. Този продукт го използват в доста фризьорски салони, но е подходящ и идеален и за домашна употреба. Когато искате да принесете професионализма от салона в къщи, това просто е идеалният продукт. Тук започвам да си суша косата. Винаги започвам от корените, след това си я разделям на сектори и преминавам към изправянето и с сешуар. Често си изправям косата, но дори да ни я суша или минавам с преса, винаги след измиване си пръскам от спрея, защото косата ми се сресва много лесно и след него ми става много мекичка. На термозащитата на Calianto давам 100 от 10, защото наистина е прекрасен продукт и на всичкото отгоре е български. Погледнете я само, като след фризьор. Също така намалява на електризирането и омазняването на скалпа без да изсушава. Резултатите се видяха още след първото използване. Ето го и крайният резултат. След малко доработка косата ми изглежда супер бляскава, здрава, както може да видите. Нямам абсолютно никъде омазнено по косата. Я усещам изобщо тежка, супер добре хидратирана, мека, жива. Просто то се вижда само по бляска. Просто нямам какво повече да кажа. Какво повече да иска човек? Хидратация, слънцезащита, термозащита от температурата на всякакви преси, сешуари и така нататък. Дава блясък, мекота. Една жена какво повече й трябва? Каквото и да си говорим, най-важният аксесуар на всяка една жена, това е косата. Променя изцяло визията. Просто топ продукт. Ако ми кажете, че има по-добра термозащита, ние няма да ви повярвам. Мен тази термозащита няма конкуренция. Пак казвам, за мен този продукт е най-добрия на пазара, който има в момента. Напишете ми в коментарите вие какво мислите за продукта. Останахте ли впечатлени? Какво е вашето мнение? Ако клипа ви е харесал или съм ви помогнала, ще се радвам да оставите по един лайк, да коментирате продукт, който искате да ви покажа или такъв, който искате да разгледаме и да тестваме. Както и можете да репостнете. Това супер много ми помага и ви благодаря за което. Целки от мен и до нови срещи!